Здравейте хора, аз съм Софи. Тук до мен е сестра ми Виви. И това са нашите кукли общо. Знам, че не са много и не са всичките както са им оригиналните дрехи и тези неща. И сега ще ви ги покажем. А в следващото видео ще има клип, т.е. филм, с всичките тези. И сега ще ви ги представя. Този клип се казва ревю на моите плюс на сестра ми куклите. Monster High стана. Така, това е Аби. Момент. Това е Аби. Забравих от коя серия е, но аз си уших ето тази розова рокличка. Упс. Виви, не е смешно. И това беше за Аби. Следващата е Винъс Макфлай Трап на Бубански. Забравих от коя от двете серии. Просто Банския съм ми го сменила. После ще ви го покажа. Уших и тази рокля. Аз обичам да шия. И тук нарисувах с едно сърчице. На камерата изглежда, че е червено, ама е кафяво. И аз не съм... Това ми беше една от първите рокли, така че не е много добре ушите. Така, следващата ми кукла е Гулия на спане. Забравих... аз позабравих. Не съм и... че се разкъса преди малко. Иначе стоеше и така. Също съм и ушила рокля. Очилата й са някъде. Обувките ги зафърлих някъде или май са в другия ми апартамент. Само да допълня, че сега съм на село. Не съм си в къщи, аз съм си на село. Това е Дракулора на Скарис. Пак с една рокличка. От неоригинална кукла. Черята кука малука. Прическата й не може да се види, ама е малко странна. Следващата ми пак е Дракулора. Тя също забравих от коя серия. Но само да допълня, че изгубих едната ръка и сега сложих от една също неоригинална кукла Клаудин. Това са куклите на Спектра, която не знам къде е. Не знам къде. Това е вече на сестра ми куклата от серията Кука Малука, не е оригинална. Тя е направила такава прическа всъщност аз. Тая жилетка е от балон, аз съм я направила. Това си е нейното костюмче. И имаше едни жълти странни обувки. Тя е кръстила Дейзи. Според мен не отива. И сега следващата нейна кукла е Дракобека от серията Страховито съчетание. Според мен обувките й са много готини. Тя изглежда така. Забравихме и прическата и я вързахме на странична опашка. Според нас е много хубава. Дори по-хубава момент. Следващата кукла от серията Страховито съчетание е моята Клеолей. Упс. Тя си е както си е купена, защото ми е от тази Коледа. Диадемката и само я сложих на друго място. Много е готина. Ето е моята Клеолей. Пак от серията Страховито съчетание. И това е на сестра ми куклата. Тя е Торалей. И нейната серия забравих. Не се сърдете, че повечето серии ги забравям, но просто не са ни нови, много нови. И мисля, че тази се води Торалей сервитьорка, или ние поне така и казваме. Също са много готина. Обувките й са приличат на Винъс от оригиналния филм. От обикновена Винъс. Следващата кукла е Франки на ролери. Това е маската за спане на това. Кажи го да. Гулия. На Гулия. Да, Вие ми помогна.
Тя е Франки на ролери, както виждате. Едното е коляно. Без да искахме, треснахме в земята, изпуснахме я. И тук малко парченце се отчупи и го залепих с тиксо. И скоро ще го лепя с лепило капчица. Според мен това е много качествено лепило. Обичам да си е с пусната коса. И това бяха нашите кукли Monster High. Сега ще ви покажа техните аксесуари. Така, само тези аксесуари успях да намеря. Другите са ми на Плевен. Аз там съм се родила и затова там си живея. Това е каската на Франки. Според мен е хипер готина. С тази светкавица тук. Или поне аз така си мисля, че е светкавица ли е, електрошок ли е. И тия закопчалки тук са много яки. Точно в нейния стил. А това е нейната стойка. Зелена е. Тя се използва много често, като си играем с тях. За куклата ми Винъс. Аз вече го показах. Това е на моята Клеолей. Сестра ми за задави. Това е на моята Клеолей. Същата им... Ето е Клеолей. В момента, че се е затиснала по Торалей. Това е моята Клеолей. Същата има и Дракобека. Така, направих малка пауза, защото се задави и трябваше да я помогна. И сега знам, че съм на 9 и според някои от вас съм голяма да си играя с кукли. Но аз обичам да си събирам серията, още си ги събирам и не ми пука кой какво мисли. Па сестра ми, знам, че има някои кукли за над 6 години, тя е на 4. И тя видя от мен и сега има почти колкото мен. Забравих да добавя и също, че тя има още 2 кукли. Казват се Драколора на Побански, не от серията на тази Винъс Побански, а от другата серия. И Колдин Улф, обикновената. И това е от нас. Очаквайте следващото видео. От мен де. Абонирайте се, харесайте и довиждане!